Здравейте хора, днес на гости ми е Михаела. Здравейте, приятели! И днес с нея ще играем на играта Fuck, Marry, Kill. В тази чашка сме си подготвили влогъри, които ще казваме за кого ще се оженим, кого ще убием и кого ще факаме. Така, нека да започваме. Първа тегли Михаела. Емил Конрад ми се падна. Няма да се види нищо. Ами... Чакай, стигли си още двама. И после ще кажеш тия тримата ку. Да, Христова. Деница Христова. Ето. Не го показвай, то няма да се види, пък аз пиша грозно. Нищо, че няма. И Крис Танев. Кристиян Танев, да. Така, кажи сега, кого ще факаш, кого ще убиш и... Бих убила... Крис Танев. Да. Кого ще се ожениш за... Деница Христова или за Емил Конрад? За Емил Конрад ще се оженя. И ще факаш Деница Христова. Да. Добре, даже го отделим тук. Така, сега е мой ред. Ники и Ками, нашия канал. Флапа Бум. И последният е Бейби Мирелка. Така. Ами, значи, ще... Чувствам се прецакан. Ами... Ще убия нашият канал. Т.е. себе си ще убием. Ще се оженя за Бейби Мирелка и Флапа Бум. Съжалявам, ще трябва да те факам. Така. Пак. Димикас. Божечко моя. Никола Станчев. Ужас. И последното... Цуро. Цуро. Бих убила Цуро, както казах. Бих се оженила за Никола Станчев. Чакай, че ти малко не се виждаш. Нищо няма. Да, съм. И бих фъкала Димикас. Добре. Любов. Така. Моята е My Life As Eva. Това е една американка. Другият... следващото е Диди от Хикен Штикен. И... Габриела IP7. Така. Ще убия Диди. Ще се оженя за Габриела и ще факам Ева. Леле, колко си кате. Пак ще изтегля. Първото ми е Павел Колев. С Бога, какви сте тия работи? Павел. Не мога да си бръкна в чашка. Мирослава Самуилова. О май гад. Писам си като... Не пише хубаво какво. И поне да беше накарал мен. И Криси Иван. Криси Иван. Бих убила Криси. Съжалявам, приятели. Падна ни камерата, съжаляваме. Значи, както казах, ще убия Криси Иван. Ще се оженя за Павел Колев и ще фъкам Мирослава Самуилова. Това. И последните, които аз тегля, ще ги изкарам, са... Нервичкай. Са Йоана Опинова. Йоана Инстант и Стефи. Така, ще убия Инстант, ще се оженя за Стефи и ще факам Йоана. И така, хора, това беше клипът за днес от нас. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте едно палче нагоре. Абонирайте се за канала ни и ще сложа в описанието линк към Facebook страницата ни с Камелия. И така, бай!